приятели! Бъдни вечер! Нашата християнска вяра е запазила през вековете българския народ. Затова да съхраним християнските си празници и да преоткрием техния смисъл и значение. Хайде, деца! Бъдни вечере! Сядайте на масата! Чакайте да не забравим да кажем молитвата. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, тъй на земята. Насъщния ни хляб дай ни днес и прости нам дълговете ни, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не въведи нас в изкушение, но избави ни от лукавия, защото Твое е царството и силата и славата вовеки. Амин. Тате, какво означава бъдни? Какво празнуваме? Бъдни означава очакване на нещо бъдещо. Тази вечер сме в очакване да се роди Христос. А защо всичко на трапезата е постно? Преди Рождество Христово се пости 40 дни. Колкото е по-голям празникът, толкова е по-голяма подготовката за него. Ли изчистваме къщата, подреждаме, пазаруваме, каним гости. Същото правим, освен за къщата и за душата ни. Когато постим, силата на тялото се намалява, но се увеличават душевните сили. Ставаме по-добри. Хайде да разчупим питката и да видим у кого ще се падне паричката. Парче за Света Богородица, за къщата, за мен, за теб, за децата. А защо питката на бъдни вечер е най-вкусна? Аз зная, защото мама се прекръсти преди да почне да я меси. А може би защото е направена заради малкия Исус? Или защото тази нощ не е обикновена. И ангелите спускат от небето да се радват заедно с нас. Тате, разкажи ни как се родил Христос. Добре, деца. Светъл ангел от небето на Мария вест яви. Радвай се, девойко чиста, Божия син ще се роди. И кога настана време да роди Мария син, Йосиф тайно я заведе в пещера до Витлеем. И тогава на небето чудно заблестя звезда. Трима мъдреци почути, тя поведе в нощта. Бог изпратил бе звездата, та по нейните лъчи да намерят пещерата тези трима мъдреци. Светъл стана небосводът, хор от ангели запя. Слава във висините Богу се понесе над света. И овчари тази песен слушаха като деца и с ангели небесни пяха с радостни сърца. А Мария кротко гледа колко чудно е това. Господ като агне бяло спива в яслите сега. Мъдреците пък му носят злато, смирна и тъмян. Пред лика му се поклонят в тиха светлина огрян. Пещерата озарява с радост мир на този свят. Ангели в